Здравейте, аз съм Иван, Worldbox и днес ще снимам Инво, как се правят кредити. Това е героят. Влизате в вебсайта и стракате на кредит, Free Credits. И давайте надолу. Тук се снима талисман с Wizard. И ето тук е ревил продукт Earn Credits. Цъкайте на бутона. И почнем. Застракате View in 3D. Стракате допускане. И сега трябва да запака нещо е тук. Чакайте. И ето стракате тук хикса после. Ревил хикс. Май лагна. Ето хикса. И пак отваряте вебсайта. Давате надолу No Issues. Давате надолу Submit Vote. Това се чака, но вие докато махнете Review Hicks от Инво, то другото се заради. Сега нещо не стана. За какво не стана? Те не се успяли. Съм справил много давна и не знам дали вече това е валидно. Сега искам да пробвам да направя клип. Кредита. Бърках. Това е браузърът. И ето вече 338. Това беше, аз бях Иван и чакайте нови други клипове. До виждане.